Правилото е такова. Колкото е по-проста храната, толкова по-добре за вас. Тоест, ако се комбинират твърде много съставки в едно хранене, ама то сосчета, ама то сметанки, ама то добавки, колкото повече термично обработваме храната, колкото повече видове съдържимо добавяме там, толкова по-трудно е за тялото да обработи. Буквално цялото ни тяло е в шок. Какво му даваме за Бога в този момент? То не знае какво да прави. Това е един огромен варварски микс от всякакви групи храни, подадени едновременно. А сега, за дадена група храни трябва определени ензими, за друга. Т.е. случват се коренно различни реакции в тялото от различните видове храни. Когато му подадем на куп всичките видове, всякакви миксове, разни консерванти, какви ли не гадости, с извинение, тялото е в шок, защото това не е естествено хранене. Естественото хранене е горе-долу така. Горе-долу както е било преди години. Все едно някой сега да ни пусне в гората на самооцеляване и ние да успеем наистина да оцелеем. Няма да имаме сметана, няма да имаме шоколад, няма да имаме вафла, няма да имаме нищо, което шуми. Да, много интересно, това си е мой израз. Всичко, което шуми и издава звук, е вредно. Между другото, това е много правилно мерило. Измислих си го сама. Всичко, което е в пакетчета. Пакетчетата шумят. И забележете колко зависими сме станали към този шум. Малките деца вече сме ги обучили, като отваряме нещо в къщи, което шуми. И всички наострят уши и всички рязко огладняват. И какво е сега това? Трябва да ви кажа, че дори домашните любимци съм забелязала, че сме ги превърнали в зависими към шума на торбичките. Храната не трябва да шуми. По дърветата не растат целофанчета, не растат торбички. По дърветата растат плодове. Майката земя дава зеленчуци. Кокошката дава яйце. Месото, нормално отгледано, хуманно отгледано, не шуми. Така че, колкото е по-просто, колкото е по-нешумящо, това е най-правилното. Сега въпросът е как да се справим в съвремието, как да се справим с всичко това, което ни се предлага в магазините и тази развита зависимост към храненето. Въпрос на навики. Това нещо съм го опитвала. Сега не съм в най-дисциплинирания си период от живота, но съм била. И трябва да ви кажа, че не се иска и дисциплина. Първо ще ви кажа, че ако спрете сладкото и хляба, горе-долу около седмица е нужна, според мен и според много други хора, с които съм говорила, около 7 дни, за да не изпитвате повече нужда, а след 30 дни ще бъдете бетон. Аз съм стигала до момент от влюбена в сладко да изпитвам буквално погнуса и отвращение. Когато спрях сладкото, сега пак правя белите, но съм била в много така хубав период на хранене, не можех да си представя, че някога няма да харесвам сладко. Аз бях символ на сладко. Сладкоман. Представете си, че човек като мен, и много други има такива, е възможно само за седмица да не изпитва никаква нужда от сладко. А след месец до отвращение. Да, казвам ви го това, за да ви дам кураж и да не си мислите, че не е възможно. Възможно е. Това ви го потвърждавам лично с личния си опит, заставам с лицето си и ви го гарантирам. Това нещо ще ви го потвърдят и много други хора. Има надежда
да се откажете от зависимостта. Още повече, че храненето над нормалното количество, бъдете на щрек, то запълва липси. Ама не липси на витамини, минерали и подобни. Запълва емоционални липси. Запълва тъга, самота, ярост, негодование, непростителност. Всичко онова, което ви чувърка отвътре. А какво прави чувъркането? Прави дупки. Проблемът е и хубавото в същото време, че нищо в природата не остава празно. Във всяка дупчица ще се запълни вода, ще се запълни коренче на растения. Няма празно в природата. По същия начин, когато в нас има дупки, защото нещо ни е чувъркало, ние несъзнателно запълваме тези дупки с храна и това е фалшив инстинкт за хранене, фалшива нужда за хранене. Трябва да уловите защо го правите. При положение, че сте се навечеряли и след половин час или един отново похапвате нещо, преди да го направите си задайте въпроса: какво запълвам в момента аз? Каква дупка запълвам? Защото не е логично аз да съм гладен. 40 дни има хора и по 2 и по 3 месеца, които са издържали на глад и не са умряли. Не са. Даже някои са се излекували. Не казвам да го правите. Но как има хора, които по 2 месеца не са се хранили и са живи и здрави към днешна дата, а вие след 1 час и то след обилно преяждане отново искате да похапнете нещо? Това е нелогично и противоестествено. И като такова, вие трябва да си зададете въпроса: но защо? Това не може да бъде. Това не е истина. Какво искам да запълня с това хранене? И си отговорете, какво ви чувърка отвътре? Това е главният въпрос. Какво ви чувърка?